Здравей, България! Сега сме показали с Любо Бояджиев една карта на Калининград, тая част от Русия, която е отделена от Русия и заобградена от Полша и Литва. Да, но може би да покажем другата карта, защото на нея става ясно къде действително се намира този ексклав. Ето, това са границите, които показват къде е. Това е град Калининград, а това е Калининградска област, заключена между Литва и Полша. И сега това е Русия тук. Не, също да, това е Русия. А другата част, основната на Русия, е там. Дели ги между тях Беларус, но тя няма пряка граница с Калининград. Защо го обясняваме това? И какво се получава? Не случайно се нарича тази територия ексклав. Свикнали сме да говорим за анклав, но ексклав е когато част от държава се намира извън територията и както е, виждате къде е Русия, и няма нито една обща граница с основната част на основната територия на държавата. И ексклав. Сега блокада. Да. Която, какво повода означава? Да си говорим всъщност за този въпрос, за този проблем, е, че Литва обяви в края на миналата седмица в петък, че от събота влиза в сила забрана за транзитен транспорт на руски стоки от Калининградска област към Русия. Т.е. през територията на Литва до сега се обслужваше цялата тази Калининградска област. Тя е изолирана и на практика заради европейските санкции Литва налага тази блокада. По този начин единствената връзка на Русия с тази територия ще бъде по море. Тук не се вижда, но малко по-на север е Санкт-Петербург. От самия Калининград и руските власти казаха, че ще засилят фериботните връзки, за да снабдяват с въглища и други стоки. Самолети също няма. Откъсната е тази територия. Защото Литва и Полша са част от европейското въздушно пространство, което е затворено за руски самолети. За каква територия става дума? Около 15 000 квадратни километра е целият ексклав. Живеят там близо 1 милион души. А самия Калининград в града са около 400 и 500 хиляди души. Интересно е две думи да кажем само за происхода и въобще защо се е стигнало до тази територия тук. До края на Втората световна война тази територия, този град се е наричал Кёнигсберг, защото е било немска територия. След близо два месеца на обсада, в края на Втората световна война, април месец, руската армия, съветската армия тогава, буквално срива Калининград и го завладява. От тогава това е руска територия, тогава съветска. Всички немци, които са живеели тук, са изселени към Германия. А същото време пък тук са докарани руси и беларуси, които населяват тази територия. След като и това е Русия и това е Русия, слушаме по разни руски телевизии призиви за коридор. Ама това значи ли, че трябва да се направи коридор през натовска държава? Точно така. Тези призиви свикнали сме вече на всякакви крайни изказвания от началото на войната. Дали ще са от Медведев, от Рогозин, шефа на Роскосмос, но и други хора в Русия, от кой по-представителен, призовават да се направи коридор през Литва, по който да се транспортира очевидно през Беларус, но и през Литва или Полша стоки и въобще да се осигури връзка. Това ли казва Москва? Звучи доста екстравагантно. Не, официална позиция няма, но това означава действително война с НАТО. Да, добре, следим това напрежение. Една история, която ми направи впечатление, е историята на тази лекарка Юлия Паевска, благодарение Юлия на Паевска, която... Да. Да, така наречената, известна с псевдонима си Тайра, от видеоигри, псевдонима с който тя се... Запален геймър. Да. Какво? Тя е украинка, която става известна с това, че е парамедичка и участва във всякакви спасителни операции. Става свидетел на ужасите в Мариупол и снима с една екшен камера всичко, което се случва. Да. Да, това са нейни кадри, заснети с нейната камера, която е дадена за да прави документален филм за тези спасителни операции.
Какво се случва обаче? Средата на март месец тя е задържана с нейни близки, които работи, нейни колеги. Задържана от пленена, буквално от руснаците. Дълго време след това не се знае какво е станало. Ден преди да бъде задържана, тя успява да предаде на екип на Associated Press над 200 гигабайта филмов материал. Благодарение на това, те стават достояние на публиката по света. Милиони хора са гледали. В Мариупол. Да, точно така. Да. Това са ми от малкото кадри от там и ставаме свидетели действително на ежедневието, което тази жена има със своите колеги. Спасяване на не само на украински, но и ранени руски войници в Мариупол. Сега какво става? Сега обаче руснаците обвиняват, че тя е член от Азов, батальона Азов. Обвинявате, че е националистка, фашистка и обичайните обвинения към украинци, особено в тази част на Украина, южната част, Мариупол. Виждаме как изглежда тази жена и всъщност какво прави. В петък дойде съобщение и от президента Зеленски, че тя е освободена и се завръща у дома. Тя благодари в отделно послание на президентски за усилията да бъде върната. Подробности много не са известни. Само как е станало и защо е била освободена. Не се знае в какво състояние е точно. Тя да, говореше се по време на месеците, близо 3 месеца в плен, че е измъчвана, че е тормозена. Само защото руснаците обвиняват, че е част от батальона Азов и била украинска националистка и фашистка. Любо, благодарим ти. Това бяха Юлия и нейните кадри. Една история, която за сега ще завърши очевидно в болница в Киев. Такива бяха данните. Че... Да, но поне относително щастлив край. Да. Много други стотици и хиляди остават в руски плен украинци, така че тяхната съдба не е много ясна и сигурна. Добре, пращаме Любов анклава на новините и продължаваме. Благодарим ти. Ексклав. Продължаваме с... Анклав ще е долу. Добре. За обградените от блока.